Здравейте, поздравители на YouTube. Аз съм Дани05. При мен пак и забравих името. Аз съм Линдор. И пак ще играем в онзи сервер, където пак кръстих онзи клип да го факам. Това е втора част. Ще имам безкрайни поредици на морето. Сега ще си оправяме багажа. Не знам колко време ще пътуваме. Добре. Ще тръгнем след 3, 2, 1. Влизай. Влезнала съм и някой попали стените. И аз съм горял. И аз съм умряла. И ти още си влезнала в плей. И даже ми изкарва сервер екстра. Добре. Чакай ме. Пак влезнах с този тортите. Пак аз знаеш къде влезнах? С този тортите разбрахте преди малко. Фак, да го факам. Добре, аз чакам точно пред плей. Ок, нака, просто. Аз влизам. Ям картофи. Чакай, аз съм кученце. Къде си ти, ма? Малино, всичко ми е бъгнато. Аре бе, ето те, видите, идваме са. Аз какво съм? Куче. Ок, 3, 2, 1, влизай. О, виж колко честове има. Ние сме умряли, нали знаеш? Да, бе. Аре да влезем в тоя. Не, аре първо в тортите. Айде, и тогава ще се освобода. Сега влизаме с тоя с тортите. Просто нямаше места. Нямаше места в другия сервер и затова. И затова влизаме. Умряхме. Както винаги. Да го факам. Май, това клип ще се казва така. Добре. Това е Кой пореден. влизаш? Торта. Добре, така не запи. Просто цъкаш. Натисна този. Не, това с тортите натисна. Ага. Направо нямаш то. Виде ли? Айде, влизай, Джеми. Хората нямат търпение да влезнеш. Добре, нареди ми влезнала. Първия, нали знаеш кой е? Дани, торта или пица или кирка. Или лопата. Сега какво да... Сега да почнем от лопата. От лопата. Не, от пица да почнем. Не бе, първо повече задържиме на тортата. Айде, аз влизам в тортата. След 2-1 влизам. Аз влезнах. След 8 секунди. Влизай. 6, 5. Ето ти там. Пак съм оградил кръгче. Изключвам чата. И моят чат. Изключене. Докато се занимаваш чата, видно, ако ще ме отрепа. Дани, пак ли ме биеш? Нема споко. Повръщания. На втория етаж. С някакъв си друг. Аз съм на първия с някаква. Да я факам. Аз се движа като направо подскачам като луда и се движа. Аз съм на трети. Аз съм на втория етаж. Да, и аз съм там с един кретен. И бутнах някакъв. Супер! То ли си бутнал? Да, екстра. Едно зомби бутнах. Ти си на третия етаж, нам. На втория съм. На втория си. Има някакъв кретен пак. Фък. Не, мраза го това. Шит! Мада. То се довлече при мене. Знаеш къде съм? На третия. Пати, аз бутнах един на третия етаж. На четвъртия. Аре, и аз бутнах един и пак някой ме бутна. Аз съм на четвъртия. Това даже не играе долу, където е. Аз мисля да му направя бумбам. И той е бумбам падна. Ти долу ли си? Да, долу съм, Дани. Кой има долу освен нас? Картени някакви. Не ти се виждат. Да те факам. Има ли някой? Да. То се натърти. Да, и аз както винаги умрях. И аз сега ще умра. И се върнем след малко, когато влезе. И върнахме се. И докато И аз така да влезу. Влезна ли? Както виждаш след малко. Чакай ме пред това. Ето те, избъгнете в хора.
Чакай, аз се направя козел. Аз съм кучета. Трябва ли то? Да го факам. Дай, но тук са направо. Реплей съм. 3, 2, 1. Аз съм кучета, знаеш. Но аз съм вече вътре. И Пак съм умрял. сме умрели. И чуш да изчакам всички да умрат и ще да ни пуснат от дрова мини-игра. Чакай, ще... Даже ми изходя от сървъра екстра. Пак. Аз играя в Lifeabot. Искаш ли? Добре, аре. Айде, Lifeabot. Survival обаче. Survival. Lifeabot Survival Games. Тук няма шанс да се видиме. Добре, кое е всичкото от Survival? Yes. Не е този. Откъде знаеш, че не е този? Защото аз влезам в друг. Няма ти заради. Чай, аз ще пробвам да влезам в този. Не влизай на червено, не... Какво? Мен всичко ми зарежда на червено, без той. Но аз исках да видим червено как се казва. Стой сега. Бе. Кажи ми в кой ще влезеш. Ми в този. Нещо с Б, ясно ми е. Сега аз влизам в Minecraft, защото таблета ми. Ето в този. Ето има страли, влезнах. Аз влезнах с един, който има страли. Добре ви разбрахте. Ама да те факам. Аз влезнах в първата табелка. Добре, след малко идвам аз в първата табелка. И беше SS, то къде ти влезна. Да. Ти ми каза, че не е. Добре. Не, той е, който аз преди бях влезнал. В другия Lifeabot. Добре, влизам. Коя табелка? Първа, втора. Чак стои, че всичко... Чуж не си отишла при табелките и ме питаш коя табелка. Питам просто, ето при табелките сме почти. Аз съм тука. Къде си ти? Само не ме би. Я не знам къде си. Али, там има шоп. Чакай, не се мърдай. Що? Ти виждаш ли ми името някъде? Не, както са по някакви стълби за някъде. И слизам по тях, защото е много тъмно. Виждам чести, отивам при него. Ако мога. Разбира се. Тук това е лъвни почти. Какво станало е? И след не знам колко време трябва да се биеме. Някакви секунди сигурно. След 10 секунди почваме да се биеме. Аз спирам всичко живо. Ти мене какво съм странала. Да, ти имаш повече брони от мене. И аз влезнах в този чест с огъна. Къде е? Мен само... не, аз имам повече брони от тебе. И ти с какви си? Аз съм с... Някакви ужасни. Такова верижна каска, айрон на гръд, айрон на цицник, панталонки, верижни панталонки и такова. Обувки. И обувки. Трябва ми малко да бъда да го фака. Чакай да се качих да го фака. Мали за малко да умру. Тук трябва да се бием след... Не беше ли 10 секунди? 10 секунди пише. При мен пише, така по-гледам нещо на зарежда. И аз ще се му убиям утре. Падаш на ПВП. Да го факам, ще да умра. Тук е ПВП арена вече. Идвай тук при ПВП арената. Аз ще умра нарочно. Що? Аз искам да само в този съндък какво има и аз умирам. Паужина! Добре, защо съм си забравила? Или просто така си мисля? Просто така си въобразяваш. Айде, намерих други хора. Забавям се при някаква лава. Аз намерих други хора.
Добре, ти не умря ли? Не. Да се пакам. И ти си някакъв... Пакам. Ако знаеш аз къде съм, при мен няма никъде човек. Аз съм убил нарочно. Май. Искаш ли да излезем от това? Аз не мога да плей. Да, защото ме изнервят вече тия. Ако не ме пуснати сега... Аре бе, това ще бъде всичко от мен.